В това видео ви разказвам как да настроите вашия профил и да го верифицирате. Нека да влезем в вече създадения профил. Линка е incruises.com логин и съответно въвеждаме данните. Аз си ги запазих в самия браузър, така че имам ги тук автоматично. Препоръчвам ви да направите същото, както и да си съхраните някъде самата парола, защото тия неща много често се забравят. Аз лично имам файл, където попълвам всякакви платформи. И къде ни отвежда платформата в основния панел? Welcome back, добре дошли обратно. И отиваме ето тук в горния десен ъгъл, където имаме този аватар. И съответно отиваме на Settings, което е настройки. Тук първото нещо, което виждаме е Send Verification Email. Това ще ми бъде първата крачка, която да направя, като по този начин аз ще верифицирам профила и имейл адреса. Съответно би следвало да получа имейл потвърждение. Следващата ми стъпка е да кача моя снимка. Защо това е важно? Защото когато препращаме нашия реферален линк, хората всъщност ще ни разпознават от самата снимка и отделно се вижда, че това е профил на истински човек, а не на а, голяма компания или каквото и да било друго. Това си е вашата визитка в крайна сметка. И тук може да попълним останалите данни. Display name. Тези вече ги имаме автоматично. Дата на раждане. Language. Тук телефонният номер е optional, което означава, че не е задължително. Не е задължителен. Запазвам. И искам да проверя междувременно дали съм получила имейл потвърждение. Ето го, даже съм получила няколко. Verify your email address. След като получим имейла, просто кликаме на линка, който ни е изпратен, за да завършим самата верификация и ето какво съобщение ни излиза и ни връща обратно в профила. С това всъщност ние приключваме настройките на нашия профил. И ако искаме нещо да сменим, просто отиваме отново на снимката, Settings и ето ги тук нашите данни. Може да попълним адрес, ако желаем. Тук е информацията за membership. Ние в момента имаме безплатен, това е безплатната регистрация, което означава, че няма никакъв membership, т.е. няма членство. Тук са паролите ни, данните, тук кога сме влизали, през какво устройство. Нали, тази информация е във връзка с защитите на нашия профил. Тук може да попълниме други пътуващи хора с нас, пасажери. Това накратко, какви данни попълваме в нашия профил и как го верифицираме. В следващото видео ви показвам как да търсиме в търсачката круизни почивки.